И здравейте хора, ние сме BG Gamers BG и днес снимаме в сервера BlazeCraft BG. Не е като стария BlazeCraft. И тук с мен е Sami Gamer 1, 2, 3. И ще направим малко ревю. Може би ще почнем поредица. Латка е. И онера е DaFabio. Когато, да, той е с хостера. Когато влезете в сервера, ще възпълня ето тук. Да, същото. Когато влезете в сервера, тук ще възпълне. Съответно пишете хубаво е. Такова, съответно се регистрирате и да покажем ларповете. Първо е ларп евент. Той е... Абе да кажем Колнер. Тук е ларп евент. Да, нещо такова. Аз съм легенд. Заради нещо аз хвърлих книгата това, кога е помешана. Не. И ето го евента. Красив е горе-долу. Следващото е Warp Food. Сега за това искам да кажа нещо за DaFabio. Да се оправя долу спална, защото има дърт. Хубаво. Ето го Warp Food. Тук... Копиш тук. Welcome to Warp Food. И тук си грандите паршолки. Мене ми трябва, защото имам фит. И следващия Warp е Jump. Ще пробвам няколко пъти да го мина. Той май е грифа. Това е нов Jump. Фак. Това не ми се минава. Сега не ми се джампи. Може би до вечера на евента ще снимам. Има Warp Old Spawn. Стария спаун. Тук няма Warp Old Spawn. Няма нищо бих казал. Warp Peak Race. Какво правиш? Внимай, какво правиш? Следващия Warp Peak Race. На евентите. Сега ще ви покажа. Това е нещо като... Кажи го де. Това е нещо като спринта и тук минавате пресете. Обаче тук трябва да се оправи дали се минава по оградките. Да, сега ще го направя по две. Направи го по две после. След клипа. Да. Би трябвало той вече да се чува. Ако не се чува, не ме интересува. PvP. Що не са го направили? Да знам. И аз не знам. Тук... Да, Warp PvP като навънка е по-яко на другите, когато ги гониш, да не се прибират. Пак са гоници. Има гадното на сервера, като напишеш Home или Spawn, веднага въпортва. И те, когато бягат от някой, веднага могат да са портници. Сервер е як. Сервера. Да, ако ва види админа. Следващия Warp Rules. Пърках. Защото аз доста често играя PvP само с хакери. Ето ги Rules. Това е всъщност на спаун. Rules, не псувай. Аз това го правих с нощите. Добре, тук последствията. Добре бе! Не псувай мутиликик. Не ползвай хакове, бан. Не искайте ми, ранг или оп, мутай 5 дена. Много е. Не спами кик мут. Или надразни адмир, като се тъпа до него на пъти. Така, много идеално написано, бан 2 дена. Следващия ларп е... Постоянно се телепортва до мен и аз ви... Спринт. Опа. Warp Sprint Event. Това какво ли е? Омага, това е яко, има се бъгва. Това много се бъгва! Ела на Warp Sprint Event. Бъгнах се. Фак. Да пишем Warp. Следващия Warp с... Вивал. Фак, бърка го. Вивал. Не може да пишеш survival. Тук пак няма нищо построено, ама както и да е. Също това е на Warp PvP. Сетнато. Аз преди това не знам какво е Warp са... Трябва там да фабо го махна. Да, някой се опитва горе до евента да стигне, ама
Шан. Няма. И има ли други лайпове? Не, Венци, мисля, че има в 8 или в 7. Кой друго? Хостера е да Фабио, Коунера е Бъдербол. Абе, това е. Вече не е пълно. Няма Коунер, човек. Бъдербол го баннаха. Защо го бавнаха, човек? Не знам. Както и да е, няма да обяснявам сега клипа. Сега няма да обяснявам в клипа. И дано ви харесало. И чао!